Здравейте, биолози! Днес ще ви представя плодовете, които са най-полезни за здравето ни. Нека да започваме. Боровинките. Боровинките имат славата на най-здравословния плод. Изследванията показват, че включването на боровинки във вашата диета може да намали риска от сърдечни заболявания и диабет тип 2. Те подобряват когнитивните способности, както укрепват и умствените способности. Ягодите. Ако всеки ден похапвате по 8 ягоди, ще поднесете на организма си нужното количество витамин С. Малините. Само една чаша малини дневно ще зареди организма ви с магнезий, калий и витамин С. Авокадо. Хората с наднормено тегло е желателно да заменят някои въглехидрати с цял или половин авокадо. Това ще им помогне по-бързо да влязат във форма. Бананите. В бананите се съдържат полезни хранителни вещества, в това число фибри, мед, калий, магнезий и други куп полезни хранителни вещества. Капините. Капините имат антивирусни и антибактериални свойства. Това са сред най-полезните плодове, които можем да включваме редовно в менюто си, ако искаме да се чувстваме по-здрави, по-силни и по-щастливи. Ябълките. Една ябълка на ден ще ви държи далеч от докторите. В плода се съдържат не само фибри, но и мощни антиоксиданти. Нар. В този плод се съдържат съединения, които ни действат като слънцезащитен крем. Консумацията на нар подобрява и паметта. Това беше края на видеото, приятели. Надявам се да ви е било полезно и интересно. До скоро!